Прочетох една от големите класики, а именно Граф Монте Кристо за около месец и половина и какво мисля за него. 2024, когато излезе филма, отидох и го гледах на кино даже и бях толкова запленена от целия сюжет на книгата, че си казах, че просто трябва да я прочета. И 2 години по-късно най-накрая стигнах до момента, в който аз я прочетох. Мога само да кажа, че тази книга е повече от уникална. Наистина, целият сюжет няма нито един лош момент. За 1400-500 страници, зависи от изданията, нямаше нито един момент, в който на ми беше скучно. Постоянно се случваха някакви неща, едно след друго. Просто вау! Имаме любов, имаме приятелства, имаме врагове, има спасяване на животи, буквално, богатство, кораби. Просто наистина книгата е уникална. Едно нещо, което ще ви кажа за нея е, че задължително ще ви трябва родословно дърво, тъй като просто без него няма да може да се оправите. Наистина, колкото и добре да може да свързвате едни персонажи с други, толкова са оплетени връзките между всички и всички са свързани по някакъв начин, че в един момент наистина просто прочитах една страница и трябваше да си отворя родословното дърво, за да видя как тези два персонажа или 3 или 4 са свързани помежду си, защото наистина накрая всичко придобива смисъл и се вижда голямата картина, която всъщност е причината за страданието на Едмон. Самото развитие на персонажа, през което Едмон Дантес преминава, според мен е изключително реалистично, тъй като в началото виждаме един наивен младеж, който гледа към бъдещето си, има годеница, просто си представя живота като изключително магичен и в същия момент го удря реалността. Той отива в затвора, прекарва в затвора 14 години, след което излиза оттам и е готов с план за отмъщение. И това отмъщение просто наистина беше впечатляващо. Мисъл, на мен ако ми се беше случило също нещо, най-вероятно щях да направя абсолютно същото. И просто Александър Дюма наистина се е справил, като е написал тази книга. Ако сте чели книгата, моля да ми оставите коментар какво мислите за нея, тъй като на мен това ми стана една от любимите книги. Много е вероятно за цял живот, тъй като тя просто е 6 звезди. Не мога да си скрива душата, не мога да кажа нищо лошо за нея. Само